Аз искам да ви науча на езика на светлината. Тя е езика на природата, чрез която Слънцето ни говори. Когато хората научат езика на Слънцето, тогава ще дойде новата култура. Там е спасението на човечеството. Там е и моето спасение. Там е и твоето спасение. Езика на светлината. Ватан. Рупите. Едно силно енергийно място. Нападнато от кърлежи. Които се размножават. Там е започнал нов строителен обект, който е бил огромен. Но не за това ще ви занимавам днеска и сега. Езика на светлината. Това е езика на топлината. Мястото на Леле Ванга, превърнато в търговско място, където идват хиляди хора да се потопят в калта, лечебната кал и в топлата вода. Откакто е създадено Слънцето, то все говори, но и най-големите учени не могат да разберат неговия език, затова те казват, че Слънцето не говори. Слънцето не говори, на мене ми е приятно. Чувствайте ви, излъчвам ви го. Да вдишаме дълбоко. Да задържим въздуха в белите дробове. Защото въздухът е пълен с енергия, която идва от Слънцето. Тази енергия лекува. Тези книги лекуват. Учението в тези книги лекува. То ни учи как да се лекуваме. Защото сме болни. Там е спасението на човечеството. Там е спасението на човечеството. Но човечеството не знае. Не го вълнува. Спасението не се еде, не се пие. Не става за употреба. Излъчвам ви от трупите клипче. Вижте следата на един охлюв. Този охлюв не му е комфортно тук. Ще си изразходи. Как е дошъл? С къщичката. С кемпера на гърба. Смятате ли, че на него му е по-леко, отколкото на мене? Не.
ще го пренеса на по-хубаво място, където не е опасно да го смачка кола. Ето сега го хващаме, той не е притеснен, той даже не разбира какво става. Вижте, не се е скрил. В момента съм ангел за този охлюв. След като не му направя нищо лошо и не го смачкам и не го убия, вече съм ангел на охлюва. Така казва той. Слагаме го тук да си върви по пътя на еволюцията, а не да си еволюираме по друг начин. Как? Излизайки с мисълта си към слънцето, към небето. Излезте вън и нагоре. Къде вън? Вън от тялото. Къде нагоре? Към седма чакра. Към светлината. Там, където се стремят всички дървета. Всички растения. Откакто е създадено слънцето, то все говори. Създадено. Не сътворено, а създадено. Създадено. Трябва да правим много добре разликата между създадено и сътворено. Творчеството не е създаване, то е творене. А създаването не е творчество. Ти създаваш нещо, което вече е сътворено. Това не е като вчера вечерта. Тумба-лумба. Песни. Ядене, пиене, агнешко. Сега ще се нахраня слънцето за целия ден. Ще зареда соларката, батериите. И ще се гмурна в някои от топлите гелове. Където ще стана от извън земя, ще стане земноводно. Защото ще бъда повече. Ден, благословен до следващия